Здравейте, момци, делки, дече. Дойдете във втората вечерна логче. Денеска ще го обявам. Както можете да видите на нашия YouTube канал, имаме 30 000 прегледи. Вау! Трябва сега искам да пекара да купам нещо за вечера, бидейки там правят много добри кифлички. И реших да си купам нещо за вечера. Парите тук ми се. Значи ще си купим за мен нещо за вечера. И трябва да купам фанта, зелена. То е екзотик ли що и да е. Трябва да не ме замарам много. Напочите, когато ставате лайкче, ставате сабскрайбче. А аз си поминам на църно и сега полицика ме фати кимили горе. За маска си нося маска, али? И аз сега идам до нашата пекара да си купим храна, а успадки има и видео правенето, да. Ми е паметен съм баки. Ма сега флекс и Мерцедес-Бенц. Мисля за тебе, бежи от мене, само хочу да се напия. Гледай, колко ми е яко се, значи, колко ми е яко кога влога, значи, неделя дена нямам правена влоги, вау. Цяло време ги правя в дома видеото, домашно. Али, да си замине корона и ги правим много яки видеа. Иначе, за тия, що не знаете, у декември на короната ги правим една година kao ние до една на гости. Сега да трябва да купам нещо. Правите да си ги направя. Ай, стотка да... не, десетка звуча в бутола една. Ето. Добра вечер. Извинете? Пица. Парче? Да. И една герач. О. Па. Си. Много се стресам, брат. Ще се мръзнам. Хала. Значи, бехме до пекарата, купихме пица и гевреча. И сега идеме до продавница да купим още зелена фанта. И то е то. Расте на бетон, ми е светът. Постана в хелбо и казна е сето. Право в пекол. Край веке нема да полудувам. Аз я съм створил бата сам. Рано е да се каже ба. Не валяло. Когда твоя са, по тебе отгора сам. И пишу не валяло. У како узи. У како узи, скафа гучи. Взимам лагана посред улица. И аз съм легенда. На. Абе, я глуп съм. Шаем се наравно. Окей. Айде, братче. Зелена фанта, имаш батка? Зелена фанта. Каква голяма? Да. Имам още пари, стой. Да. Имам и в джебото ще 10 таман. 10 20. Вали има доволна.
Ти трябва кесичка? Да, е. Що би нещо да пазарам за дома. И така. Ке ми кажеш къде сте? Да, в фрижидерчето? Къде биш Тропикал? Да. Окей. Иначе нека се спрайт и газоза е най-боле пиячка. Спрайт и газоза. Добре. Добре. Hvala ti, Vatko. Hvala i na te. Doviđenja. Sad sam da pamet telefona, nije mi tresno. E tako. Gas. Браво, ги заблят кафраците, браво, Кипро. Е, така. Все, що не трябваше, се изпазарихме такова гевраче, пица и сок, да. Край, от пак край колу се вече съм угла тази песна. Край, веќе нема да полудувам, а се съм створил бато сам. Рано е да се каже бай. Съм видела sem како до заклучок, животът прекраток. Казнije me kako na bajkite, sve do in real life. Kada ide odam, otvorena je vrata. Sve što je prano, kva nema da mi bide mak. Тивкано ква зато чекам до 5-6. Среќен сум во живото, не сум покаде пре. Уште сум луд во себе трутут. Значи јас го продолжам серијалот Random Vlog, каде што се деша не знам што. Да. Имала 16 година, санјала е лепши град. И се носи, гледай, сега ако ме фатат, ке ми има майката. Не може се жалва. Айде кацки пура. Темницата, палицата, светлата се пала на моята команда. Мисли да я воля, волим да я дух, никад горе бате мислите, Фурaju se aligatori, matori. Kad noć bude tvoja sam, od tebe još gore sam. Konačno ispozakno se. Dojde? Ja bih nešto da pazarам. А дека си? Голема фанта, пица и геврача. А? Да. От кебатката купив. Стой, коли казахте? Да. Първа пицата да я оставя, па сокот. Забавно да се ядеш како после твојата соба да намесиш само. Важи. Да пејам јадно. Снимам. Па добро да, после ќе слушаш ти. Да. Тоа беше тоа за овој рандом влог, каде што се дешава, не знам што. Да. Јас сум сега цел ладно да оставам видеото, да завршам родителската и влагам потуш, бидејќи се осеќам веќе. Да. Пис. Бро. Па. Рк.